Набрахме повече от 200. Нищо. Тук ще бъде моята стая. Да, ще имам подземна стаечка. Това тук, което съм го изкопал, ще го направя моята стая. Кам да направим етажа. Да, филнах се. Да, така трябва да е. Няма всичко да правим от дърво. По-нататък, като намерим пустиня, ще правим прозорци. Да, къщата ни ще стане доста голяма. Защото има доста диоста. Няма смисъл тук да правя вход. Направо и тук. Качваш се. Да. То е високо. Идеално. Тя заради тебе, бе, пак. Заради тебе сбърка. Къде? Къде дай? Колко съм зле. Може и да почне на Майнкрафт да снимам. Подготвил съм няколко модчета, които да се сложа. Той облак много странно се движи. Вау. Прилича на самолет. Interesting. Да, прилича на самолет. Добре, 3 такива. Звездичката. Там звездичката ще се на друго място. Е тук. Те чуеш тапако. Ето вода. Да, май по-бързо почвайте и суми за... Ето почна да... Идеално слагам тук нулата, опасните. Да. Да, паднах, найс. Просто това няма да излезе. След това стената. Да. Тук не съм много добър в строенето, но в Майнкрафт съм добър. Това го казах минали епизод, не знам защо пак се повтарям. Но според мен ще стане хубава къща. Няма да е чак толкова лоша. Ще направим доста голяма.
двуетажна къща е добре за сега според мен. Етаж по 2 стаи, освен като почнем по-нагоре да я строим, ще стане на етаж по 3 стаи, защото ще правим етажите по-дълги, някакси тук, сега ще ви покажа. Не, тук ще правя нещо така, като стъпала, така качва се нагоре, след това тук и стига до по-горния етаж. Пък за този етаж да се качим ще има такива платформички. Според мен това е добра идея. Трябва да светим, сега ще трябва да ги заведем с мебели, врата ще трябва да направим. Да. По-нататък и чест трябва да се направя. На врата. Два стола. Не два, 4. Така, 4 стола е добре. Фак. Огради ли могат да се правят? Това е готин. Ето ги. Ето е Wooden бронята. Wooden sword, бе. Ще направим. Той ще го бъде тук, не трябва. Печката беше 20 няколко. Нищо. Стай, сега печка много не трябва. 9. Ставяме вратата. Добре, според мен ще има място за целата маса. Сега ще видим. Да, има. Идеално. Сега видим дали ще изключим някой. Хайде, бързо би трябвало да отключим някога. Да. Така. Мап. Прави го. Ето. Махна го. Ще отида за малко цвети. Дайте ми те за този шум. Зомбита, фак. 5. Харесвате още 6 критикал. Аре. Сега като съм с последен сорт, нищо не мога да направите, Фак, сланито. Комар се сряза. Help. You can use знам. Press escape to access your crafting menu. You can build a shelter. Some help from down. Crafting hammer.
Пазя! О, не. О. Мама. Сета. Аре, искам да я изям. Мога ли? Но. Оле. Любя теб, катерицо. Катерица. Нищо не виждам. Да, нищо не се виждаше. Да, тук има патица. Да, ето мога да направя печка. Променили са печката, вау. Някак се по-различна на външен вид. Да, ще сложим. Той ми го дропна от зомби. Слагам го тука, даване на дефенс. Литор. 5. Даже. Ще позирам клипа, вие колко дълъг става сега. И дами и господа, клипа е 20 минути. За жалост ще приключваме. Сабскрайбвайте, лайквайте, коментирайте и до следващия път.